Подай листа на бърз комерциалиста. Подай листа да сложа зелени въглища или да после да отложа. Може да не съм с черна кожа, всички по местата ще ви сложа. В моя влак няма място за хейтери, средностатистически глупак. Всички в влака правят пуф-паф на моя трак. С качак пуф-паф, с кузунак пуф-паф в пълен мрак. Това е шибания знак. Пак явява ти се мисли, изкривяващи се. Все едно излиза от тунел с 1000 завоя. Его излиза конвоя, като от машината на времето. Са е момента за попадане във времето на тоя underground sound. Трети рунд, времето де за големия пункт от кута на лудия пънт за Буда. Стрелям за сувара високо като с катапулта. Буталите вълната, за която истории и легенди само Челси, която като влак цепи всичко по претъпканите релси. От псевдо MC, да, ти MC по кои релси поел си? Кой рембук прочел си? Чети са, слушай са, силата на бита е като парен локомотив в мозъка ти. Тежест на бита, тежкия ритъм в главата те рита. Без да пита дали искаш визита или шица за отплата. Прегазвате влака, попадаш в него или изгубваш го в мъглата. В тежък трилър изпарява се в недрата. Шибания стил винаги истински изпечен кът винил. Плавал като по течението на Нил. За някой мил, за други се бил скрил. В подземни дебри се зарил. Станал неоткрит, защото не си го открил. Железопътни възни пъти отекват още тътери. От лирики мътни подплатени от битове пъти. Вагона под такта се клати, усещаш го даже с зъбите кътни. 100 пъти под пъти на пъти гласените гърти. Няма значение кой ще е първи, кой ще е трети, кой е четвърти. Важното е парната машина да напълни обороти и да не спира дима от нея.